Здравейте на всички! Казвам се Женя Лесидренска и съм астролог и астропсихолог. Също така преподавам лекции по формулата на душата. Днес ви предлагам да разгледаме един кралски любовен триъгълник с помощта на формулата на душата и да видим защо принц Чарлз, вече крал, е предпочел Камила, а не красивата принцеса Даяна. Първо ще разгледаме на принц Чарлз формулата на душата. Той е много властен човек. Има три планети на властта в центъра. Слънцето, Плутон, Юпитер. Много силни. Също така има и Венера. Значи на първо място той ще харесва красивите жени. Красавиците. След това поглеждаме какви планети има на орбитата на Венера. Сатурн, Уран, Луна. Започваме с Сатурн. Показва разлика в годините. Или по-голяма, да е жената или да е по-малка. Да е отговорна. Също така да е зряла. Луната показва, че той иска жената да е чувствителна, да е добра майка. Също така да се грижи за него, както майка се грижи за дете. Емоционална също. Това, че има Уран като изискване, показва, че иска жената да е умна, интелигентна, различна, уникална, да се различава по нещо от другите жени и наистина да бъде много да има много висок интелект. Сега да погледнем на кои условия отговарят Камила и принцеса Даяна. Да започнем първо с Камила. Значи Камила, много хора казват, че тя не е била красива. И аз искам да ги опровергая, защото погледнете тези две снимки отстрани. Тези две красиви жени отстрани. Това е тя като по-млада. Тя наистина е била красавица и не случайно принц Чарлз се е влюбил в нея. Значи на това условие тя подхожда, въпреки че много хора не го усещат и не го виждат. Тя има в центъра Луна. Луната означава, че е изключително емоционална, тиха, добра, тактична. Това са чисто женски енергии. И като казахме, че той е с мъжки енергии, с енергии на властта, той е слънчев тип личност, най-подходящия брак между единия да е слънчев тип личност, а другия да е лунен тип личност. В случая тя е типичен подходящ пример за жена, която точно му подхожда. Той е слънчев, а тя е лунен тип. Тя има само две изисквания за своя бъдещ съпруг, какъв трябва да бъде той. Това е първо, той да е социално значим, известен в обществото. А второто е да е умен. До тук виждаме, че тя отговаря на неговите условия, по това, че е по-голяма, че е с Луна в центъра, лунен тип. Уран. Тя има Меркурий в мини център. Тя е много умна. Тя просто е с много меки женски енергии, които точно подхождат за властния Чарлз. Значи ние може да не го виждаме това, но той е много властен. Ето тук идва на помощ формулата на душата, която разкрива всъщност човека какъв е. След това гледаме формулата на принцеса Даяна. В центъра тя има Слънце,
Луна, Уран, Венера, Сатурн. Тя е слънчев тип личност. Преди малко казахме, че когато и мъжа и жената са слънчев тип личност, това не е добре за тях. Защото най-вероятно е жената да престане да появи този слънчев заряд в нея и да започва да боледува. Единствено, когато и двамата човека са в творчески тандем, могат и двамата да съществуват, ако са слънчеви личности. А тук специално е имало борба за власт. В първия случай, когато е била Камила, е нямало такова нещо. А тъй като Даяна е много изключително и тя има две планети на властта в нейния център, Сатурн и Слънцето. Да не говорим, че тя е имала и много страхове. Сатурн ретрограден, това дава много страхове. Да, тя отговаря на едно от изискванията, че е красива. Отговаря на второ изискване, че има разлика в годините, независимо нагоре-надолу, по Сатурн. Отговаря на изискването, че трябва да е грижовна майка, но сега дали ще се грижи за него, предполагам не се е грижила за него, както да кажем Камила се грижи за него. И също така е била много своенравна. Този Уран, който е била в центъра, непослушна, свободолюбива, не се е по никакъв начин не е спазвала или се опитвала поне да не спазва това, което се е казали да прави. Но най-вече това, че тя е била слънчева личност. А за него е необходимо не слънчева личност, а мека личност, лунен тип, какъвто е Камила. Въпреки пак казвам, Камила също е била красавица. Другото, което е характерно за жените, които имат луна в центъра, че много бързо устаряват. Защото луната ги карат, имат те съвсем различни приоритети и за тях външния вид, поддържането на външния вид не е от такова голямо значение. Докато жените, които имат Венера, те въпреки годините, въпреки възрастта си, се поддържат. Сега, тук, когато имаме една жена с Венера и с Луната, както при принцеса Даяна, това вече е свободният избор на всеки един, на всяка една жена. Дали да подхранва Венера, тя да се грижи за себе си, или да обърне внимание на Луната и на семейството, на децата и така нататък. Това е по формулата на душата. Виждаме, че принцеса Даяна е слънчева тип личност, което всъщност най-много е попречило на техния брак, защото и двамата с чара са слънчеви. И вече става сблъсък на кой е по-властен и кой е по-силен. И отстояване на позициите. Другото, което е принцеса Даяна е имала и два показателя, по които е избирала мъжете си, които й харесват. Първият показател е той да е умен, защото Марс сочи към Меркурий, а принц Чарлз е бил умен. Той има Меркурий в мини-център. А вторият показател, нали, тук той покрива нейните изисквания, а вторият показател е Нептун ретрограден на орбитата на Марс. Това е не е много добър показател в женска карта. Показва, че тя ще бъде ще бъде лъгана, мамена, наранявана от мъжете. Този Нептун носи точно това. Освен ако този човек, който е с нея, не е човек на изкуството, някой, който е свързан с водата, примерно капитан, моряк, рибар, така нататък. Може да е психотерапевт или лекар. Просто всички професии, които са по Нептун, са перфектни за нея, за нейния мъж.
тъй като знаем, че той, принц Чарлз, не е работил, крал вече, Чарлз не е работил нищо, този Нептун там, той е работил пък в нейната карта и тя е искала и е търсила тази нежност, защото Нептун също така е и Божията любов. И тази съпричастност и нежност и романтика и нежна душа. Тя е търсила мъж с такава, искала е мъжа и да бъде с такава нежна душа. Камила искала просто умен мъж, който да е известен в обществото. А Даяна е търсила мъж, който да е умен, но и да бъде романтичен, нежен, да е чувствителен и да е човек на изкуството, което, нали, не е така силната страна на Чарлз. Или поне той на нея не го показва, предполагам. Когато погледнем пък Синастрите, виждаме, че Слънцето на Чарлз е в съвпад с Юпитер на Камила. Това астролозите го наричат печатът на щастието. Тя с нейния Юпитер действа успокояващо, благотворно така допринася за щастието на той да се чувства добре на Чарлз. Също така тя има луна съвпад с Венера. Тя е изключително отдадена на семейство и така че това още един път подчертава, че тя е наистина много мека, нежна, просто лунен тип, типична жена. Тя е типичен представител на женската енергия. Като и погледнем нейната орбита на Венера, показва в любовта каква е. Тя в любовта е много различна. Тя е непредсказуема, тя е активна, тя е сексуална, тя е много нежна, романтична. Така че, но на първо място, тези женски енергии, които казахме, тя е характерна с тези енергии. Наталната синастрия между Чарлз и Даяна, виждаме, че Плутон на Чарлз е в съвпад с нейната Лилит. Тук пак казваме, Лилит не е много добре за синастри. Тя дава обсебване. Тя дава така много черни краски. Това не е онази романтична, хубава, щастлива любов по Венера. И това всичкото, този целият съвпад, опозиция на нейната луна. Това се казва психологически натиск от всякъде на Чарлз срещу Даяна. Тя просто емоционално не е могла да издържа покрай него. Той е потискал много и притискал. Така, действено е много на психиката. Да не говорим, че Марс и Плутон на Чарлз са в съвпад с нейния Сатурн. Това са планети на властта, това са мъжки планети, когато са в такъв аспект, в съвпад, в квадрат или опозиция, дават насилие. И не са много хубави за съвместен живот, въобще за съжителство. Това беше много набързо. Един обзор, за да видите как чрез формулата на душата може да се разбере една двойка дали си подхожда или защо една двойка не си подхожда, какви са причините. Каня ви на моя курс Формулата на душата, който ще започне януари месец 2023 година. И смятам, че ще научите много интересни неща. Ще разгледаме много такива примери, синастри, и от българските звезди. Ще ви бъде много интересно. Гледайте ме следващия път. Аз съм Женя Лесидренска и ви желая хубав ден на всички. До нови срещи!